Здравейте! Продължавам прогнозата за месец май за всички, които са зодия Козирог или имат асцендент Козирог. Енергията на този месец е имате някакво желание към нещо. Искате някаква мечта, може би, да си сбъднете. Някаква нова идея може да ви се зароди. В любовен план се чувствате добре и балансирани в отношенията, понякога леко обаче не сте сигурни. Възможно е да трябва да взимате някакви решения този месец с партньора си. В работен план най-вероятно имате доста разговори. Този месец ще ви бъде месец, през който ще трябва да взимате някакви и решения, примерно с вашите колеги, или да общувате, да говорите с повече хора. Така доста пъстър месец в работен план ви очаква. Но като цяло усещането ви е за една токсичност. Имате усещането, че се въртите може би в кръг и най-вероятно мисляте и някакви обучения или нещо, с което да научите нещо ново, да се запишете, да действате по друг начин. Излез от зоната си на комфорт, това е лунното послание за вас. Тоест, направете нещо за себе си, излезте от зоната си на комфорт, предизвикайте се.